20 000 изминати километра за година, какво ти минава през ума, когато осъзнаеш, че това е почти половин обиколка около Земята? Всеки ден си карам, не го мисля, минавам по 60-70 км някой път. Георги, разкажи ни накратко кой си, с какво се занимаваш професионално и каква роля има тротинетката в ежедневието ти. Казвам се Георги Няголов, фитнес инструктор съм и мога да кажа за тая тротинетка, че тя е като част от мене. Просто навсякъде съм с нея и се чувствам уникално. Като фитнес инструктор, какво те запали да замениш част от движението си с тротинетка и как това промени усещането ти за свобода? Тротинетката аз наистина се чувствам много свободен. В днешно време ти пестиш наистина от две неща. Време и пари. Някога смятал ли си финансовото облекчение за една година, освен километража? Да, разбира се, смятам го. Значи на година аз пестявам от тротинетката, грубо говоря. 200 лева за бензин на месец, 2400 лева съм напред за една година. Сблъсквал ли си се с липса на велоалеи, лоша настилка или необозначени кръстовища? Тук някъде има, някъде няма. Да, има и дупки напред-назад. Трябва просто очите ти да са на 10. Отзад да те блъснат, отпред да те блъснат, да имаш огледа, да гледаш тази дупка. Значи в България ти си пълна нинджа. Как си представяш микромобилността в България след 5 години? Би трябвало да има доста повече велоалеи, повече електрически колела, тротинетки. По-напреднала ще бъде технологията. Всички ще бъдат оборудвани с мигачи, добри спирачки. Всички виждаме как навлизат електрически автомобили, мотори, тротинетки. Първо, че е екологично по-чисто и второ, доста по-бърз транспорт. Всичко е по-лесно. Нямаш масла, нямаш вериги, нямаш ремъци. Имало ли е момент, който си се почувствал уязвим на пътя? Дали съм с тротинетка, с мотора или с колата, винаги се чувствам уязвим на пътя. Просто агресията е изключително голяма и теорите тук се състезават с тебе. Те искат да са първи. Всеки в България иска да е първи. Също човек трябва да е много внимателен, да не влиза в различни конфликти, за щяло и за нещяло. Ако можеше да предложиш няколко мерки, които биха подобрили безопасността на хората с електрически тротинетки, кои биха били те? Слагайте каски на коленки, лакътници, оглеждайте се постоянно, карайте с допустимата скорост. Може би все пак да има някакво възрастово ограничение. Няма как дете на 13 години да кара примерно тротинетка 2 по 5000 вата, където се равнява на мощен мотор. И разбира се, спазваш правилата, изключително важно, защото някои не го правят. Ти как би се защитил, ако си сам в тази ситуация на регулации без алтернатива? Бих сложил каската, лакътниците и на коленките. Ако трябва да обобщиш целия си 20 000 опит с електрическата тротинетка в едно изречение, какво би било то? Свобода.